Добре дошли в електронната система за прием в детски ясли, детски градини и основни училища. За да регистрирате заявление, трябва да направите регистрация в системата с вашите лични данни. ЕГН, 3 имена, имейл адрес, телефонен номер, парола, потвърждение на паролата и след това да натиснете бутона регистрация. Ако вече имате регистриран профил, може да влезете в него чрез бутона вход. За да влезете в системата, напишете вашето ЕГН, използвано при регистрацията на профила и паролата. След успешно влизане с ЕГН и парола ще бъдете прехвърлени към табло на потребителя, в което ще откриете актуални съобщения, бутони за подаване на заявление, възможност за редактиране на вашия профил и бутон за изход от системата. Кликнете на бутона "Подай заявление" за първи клас, за да подадете вашето заявление. Форма за подаване на заявление за прием се състои от 5 стъпки, които трябва да изпълните, за да подадете успешно вашето заявление. Въведете всички данни за лицето, което попълва заявлението. Изберете родител, настойник, образователен медиатор или член на училищна комисия. Попълнете и изберете от падащото меню данните за вашия адрес, както и останалите полета във формата. Кликнете на бутона "Напред", за да отидете към стъпка 2. В стъпка 2 имате възможност да прочетете всички критерии и точките, които ще получат вашите деца, като кликнете на линка "Виж всички критерии". Това е таблица с водещи и допълнителни критерии, брой точки и необходими документи. Както и да въведете данните им, за да продължите напред. Попълнете данни за детето или децата, включващи име, през-име и фамилия, ЕГН, данни за адрес, които може да изберете от падащото меню. След попълване на ЕГН, населено място по постоянен или настоящ адрес, улица и номер, в полето "Адресът на вашето дете попада в район на училище", ще се покаже едно от следните съобщения. При съвпадане на ЕГН и улица ще се покаже съобщение с училище и адрес на училището. При грешно изписано ЕГН ще се покаже съобщението, оградено в червен цвят. При грешно или неточно изписване на улица, булевард и жилищен комплекс ще се покаже съобщението, оградено в червен цвят. Изборът на 5 желания за учебни заведения се извършва чрез последователност от кликвания. След като сте избрали училищата, може да премествате позициите им само с кликване, задържане и приплъзване на мишката към позицията на желанието. Също така може да натиснете бутона "Изчисти избора", за да може да изчистите всички желания.
При кликване на връзката "Запазете и продължете по-късно" може да запазите заявлението и да продължите по-късно. Въведете данни за родителите, като въвеждането на заедността им не е задължително. Изберете предимства, съответстващи на вашите деца. При избор на деца, чието братя и сестри до 12 годишна възраст са ученици в отбелязано училище в желание 1, трябва да посочите кое е училището. При избора на дете с трайни увреждания над 50% от допълнителните предимства, задължително трябва да прикачите сканиран документ за ТЕЛК. За да регистрирате вашето заявление, трябва да се съгласите с правилата за приемане и политика за поверителност. След като сте се съгласили с правилата за приемане и политика за поверителност, вие може да регистрирате вашето заявление чрез бутона "Регистрирай заявление".